Здравейте на всички! Господи благослови! Във времето, в което живеем, Бог ни дава Словото си. Така че случи се нещо тая неделя, имахме малък проблем с техниката и така и не успяхме да запишем посланието. Вярвам, че това е послание, което трябва да достигне до колкото се може повече хора. Така че бих искал да споделя ароматът на посланието и да достигне до сърцето и до живота на онзи, който се нуждае от истинското Слово на Господа. От истината, която ни прави свободни. Това, което искам да споделя, разбира се, няма да бъде като в църквата. Толкова дълго послание, защото в църквата, както напоследък повече хора ми казват, говори повече. Но и все пак вярвам, че това е Слово, което не трябва да бъде скрито отвътре четирите стени на църквата. Слово, което трябва да излезе. Така че заглавието на посланието е Възстановена праведност. Има нещо, което се съдържа в това заглавие. Има истина, има благословение, което се съдържа в това послание. Така че нека бъдем заедно в това време. Благодаря ти, Святи Дух. Библията ми е отворена на Псалом 32. Има една картина от живота на Давид, която може би по-малко хора познават. Ние повече знаем за неговите подвизи, повече знаем за неговите победи, повече знаем за неговите възходи. Но има един момент от живота на Давид и не е случайно това, че Святия Дух е позволил тази картина да бъде записана в Библията, за да може ние да черпим от тази истина. Нека заедно да проследим това. Псалом 32 от първи стих. Давидов псалом, поучение. Блажен онзи, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Блажен онзи човек, на когото Господ не вменява беззаконие и в чието дух няма измама. Когато мълчах, казва Давид, овехтяха костите ми от тохкането ми всеки ден. Понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мен. Виждате, това е молитва, обращение, сърце, което се покаява. Понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мен. Влагата ми се превърна в лятна суша. Признах грехът си пред теб и беззаконието си не скрих. Ето го отново 5 стих. Признах грехът си пред теб и беззаконието си не скрих, Господи. И казах, ще изповядам на Господа престъпленията си. И ти прости вината на грехът ми. Вижте нещото, което го измъчваше. Вината в неговото сърце. Съжалението, обвиненията съкрушиха сърцето на Божия човек. Халелуя! И ти прости вината на грехът ми, Господи. За това нещо нека ти се моли всеки благочестив на време, когато може да се намери то. Наистина, когато големите води преливат и няма да стигнат до него. Ти си прибежище мое, Господи. Ти ще ме пазиш от скръб. С песни на избавление ще ме окръжаваш. Аз ще те вразумя, ще те науча на пътя, по който трябва да ходиш, казва Господ. Ще те съветвам, като върху теб ще бъде окото ми. Не бъдете като кон или като муле, за чието челюсти трябва оглавник и юзди, за да ги държат. Вижте как ни говори Господ. Иначе не биха се приближавали към мене. Много ще бъдат скърбите на нечестивия, но онзи, който уповава на Господа, мило ще го окръжава. Веселете се в Господа и се радвайте, праведници. Извикайте с радост всички, които сте с право сърце. Гледаме към тази картина на Божи човек. Сърцето на Давид беше съкрушено. А Библията казва, че това беше човек според Божието сърце. Има една мисъл, която стои в сърцето ми вече няколко дена. Нима Бог не знаеше за това, което той беше сторил. Нима Господ не знаеше какъв грях е направил. Какво се случва в живота на Давид? Нека започнем. Говорейки за възстановена праведност, въпросът е защо да чакаме още? Скъпи брати и сестри, благословени светии,
и всеки, който ще се включи да чуе това послание. Има нещо, което стои в основата, има проблем, който стои в основата на нашето ходене с Господа. И понеже Бог ни говори толкова ясно, основният въпрос на целият ни духовен живот, според Божието Слово, е проблема с греха. Проблемът с греха. Римляни 3:23 казва, защото всички се грешиха и се лишиха от Божията слава. Грехът какво представлява? Напоследък все по-малко хора разсъждават за това, защото сме навлезли в едно християнство и хора, чието сърца са разделени 50 на 50. Пастири, които проповядват благодат, дори те не разбират дефиницията на тази дума и дават зелена светлина на Божия народ. И християните вече си живеят като хората в света, но знаят, че когато има църква, трябва да бъдат там. Божия народ вече като че ли няма граници. Божия народ като че ли вече не знае как да живее в праведност. Защото тази дума благодат вече не се разбира по начина, по който трябва да се разбира. Ето защо дойде това слово с огънят на Святия Дух, което ни предизвиква. И Бог ни говори във времето, в което живеем, за греха. Грехът е неуспехът да изпълним целта и съдбата, за която сме родени. Само тук мога да спра и това да бъде изтрезняващо слово, изтрезняващо изречение. Грехът може да прекъсне съдбата ти и тогава всичко останало е празно и суетно. Разбираш ли? Ти си роден според сърцето и образа на Господа. Има съдба, която Бог е сложил върху живота ни. Но в един момент се надига нещо, надига се страст, както Яков казва, която ражда грях, и когато грехът се развие напълно, ражда какво? Ражда смърт. И в неделя попитах църквата и някои казаха, само духовна смърт. Само духовна смърт. В един смисъл, когато някой каже, че ще умреш духовно, посланието е директно, идва от сърцето на Святия Дух. Идва успокоение в сърцето на хората. Те си казват, духовно. Но как духовно? Ти забравяш, че си дух, който има душа и живее в тяло. И ако има нещо, което засяга духът ти, това не е ли фатално? Ако има нещо, което засяга духът, животът ти идва от твоя дух. Съдбата ти идва от твоя дух. Помазанието ти идва от твоя дух. Заветът ти идва от твоя дух. И това рефлектира в целия ти живот. Грехът ни лишава от привилегията да живеем за Бога и да му принасяме слава. Грехът ограбва нас, ограбва Бог от славата, която му принадлежи. Грехът е провалът, за който сме отговорни. Отговорни сме, когато предаваме себе си на грях. Отговорни сме, когато правим неща. И въобще в един смисъл вече съвестта ни не ни гризе, съвестта не ни предизвиква, защото толкова сме се предали да живеем живот 50 на 50. Това е, което се случва във времето, в което живеем. Грехът е провал, за който сме отговорни, да се покаем. Ето го ключа, скъпоценни. Да се покаем и да бъдем възстановени. Възстановени в Божията праведност по благодат, чрез вяра, в пълно покорство. Божията благодат стои на вратата, на сърцето на всеки един от нас и чака решението ни. Нека да проследим стъпките за момент. Говорим за това как да наследим нашето наследство. Говорим за обещанията. Тая година започнахме с видението, което Бог ни е дал. Видението за спасяването на града. Но има неща, които като че ли са скрити. Има неща като че ли, които сме сложили някъде там и не искаме да им обръщаме внимание. Повече се говори за благословенията. Повече се говори за това как да просперираме. Купуваме си дневници на успеха и правим, в което няма нищо лошо да бъдеш благословен. Ние вярваме в благословението. Но нека да си говорим за това. Има ли нещо, което е скрито в сърцето ни? Нещо, което ни тежи като бреме? Бог иска да ни освободи от това. Бог иска да ни изцели от това в името на Исус. Халелуя! Благодарим Ти, Господи. Да, и ако Бог ни е подарил всичко, от което се нуждаем, тогава защо го нямаме? Какви са пречките, които блокират пътят ни към наследяване на Божите благословения?
Кои са пречките? Кои са проблемите? Кои са нещата, които трябва да изкореним и да премахнем, за да навлезем в дълбочината на Божите обещания? Кое е нещото, което ни задоволява? И дали живеем според сърцето и провидението на Господа? Нека да видим сега. Започваме с първа точка. Нека да видим тези няколко посоки, които ще ни благословят. Точка номер 1. Бремето на греха, самозащитни стени и пречки на изцелението. Бремето на греха, самозащитни стени и пречки на изцелението в наследяването на Божите обещания. Може ли Господ да ни заведе да наследим всичко, което ни е обещал, ако все още се борим с нещо, с което не бихме могли да се справим? И си мислих преди малко, докато се подготвих за това включване. Мислих си за блудния син. Мислих си за Божи човек, цар Давид. И си мислих особено за блудния син. Какво трябваше да направи той, за да бъде възстановен? Трябваше да вземе решение в сърцето си. И да каже в един момент, и вижте как работи Господ, в един момент той дойде в съзнание. Дойде в съзнание, докато вече беше потънал в грях, в тиня, в кал, в мизерия, в отчаяние, сам отхвърлен с бремето на греха, на вината, че е пропилял всичко, което му беше дал баща му като наследство. Виждате ли? И той трябваше да вземе решение да каже: в къщата на моя баща има хляб и слугите се наслаждават и се хранят с топъл хляб. А аз, който съм син, нямам дори хляб, с който да се храня. И дойде мисъл в сърцето му. Аз вярвам, че това е поради молитвата на баща му. И той каза: ще стана и ще се върна. Какво направи, когато видя баща си? Той се покая с цялото си сърце. И каза: татко, не съм достоен повече да се наричам твой син. Не съм достоен да отида и да застана на мястото. Това е сърце, което е преживяло истинско покаяние, скъпоценни светии. Но баща му, той не му даде дори време да изговори изречението на покаяние. Достатъчно е само да вземеш решение. Сърцето ти да каже: Господи, прости ми. И благодатта на Господа идва и те освобождава. Защото има пречки, нека да го видим. Когато има бреме на греха, има пречки, които са скрити. Има самозащитни стени, пречки на изцеление, пречки, които убиват, пречки, които разрушават взаимоотношения, пречки, които убиват помазанието, пречки, които блокират съдбата ни. Ето това е бремето на греха. Когато се отправим на нашето пътешествие към обещаната земя, ще разпознаем определени неща, нужди, проблеми, които често възникват в живота ни. И ние трябва да осъзнаем мъдростта на Святието, как да ги решим, как да се справим с това в името на Исус. Ето го изречението, което ни дава свобода. Чрез вяра, въз основа на Божието Слово. Чрез вяра, въз основа на Божието Слово. Нима Божия народ във времето, в което живеем, е забравил за Библията си. Ние, Божия народ, сме благословени, имаме дарби, имаме таланти и сме щастливи с нашите семейства, в нашите домове. Вярваме за бизнеси, вярваме да просперираме, вярваме да правим неща. Но забравихме ли Божието Слово? Живеем ли със Словото на Господа? Вярата идва от Словото. Ако оставиш Словото на Бог, вярата умира. Трябва да намериш конкретните обещания, които идват от Словото на Бога, и да ги приложиш в дадените ситуации. Без значение през какво преминаваш, Словото на Бог е мощно и силно и може да те освободи, може да те изцели, но има пречки. Има скрити неща, от които трябва да се освободиш. Пречки на изцеление, неща, които криеш в себе си, скрити като бреме, непростителност, омраза, гняв, яд. Разпознаваш ли себе си? Разпознаваш ли някой от белезите, които прочитам? Неща, които се съдържат в сърцето ти. Обикновено човек си мисли, че тези неща са самозащита. Борят се християните. Борят се сами да се справят. Борят се сами да се изцелят. Но когато започнеш да им говориш за покаяние и за простителност, тогава идва гняв в сърцето им.
Като че ли те си мислят, че според тяхната справедливост ще се справят, ще отидат напред. Не. Човешката справедливост не те допуска да влезеш в Божията праведност. Единствено, когато в сърцето ти има милост, можеш и да простиш. Връщам се по-назад. Можеш и да застанеш пред Господа с искрено сърце, да кажеш: Господи, прости ми, съгреших. Избави ме, изцели ме от вината на греха. Кой грях, казва някой? Какъв грях? Аз ходя на църква и правя неща. Има неща, които са скрити, казах. Едно от нещата, това е непростителност. Какъв е процента в църквата? Хора, които все още не са простили. Аз имам приятели около мен, които казват: не мога да простя на брат си, не мога да простя на сестра си, на майка си. И живеят по този начин. С бремето на греха. С скритото бреме, което години наред стои там и ги дърпа надолу. И убива живота им. Рефлектира върху здравето им. Рефлектира върху взаимоотношенията им. Нека Божия народ да чуе истината на Божието Слово в името на Исус. И всичко е свързано с решението в сърцето ни. С смирението в сърцето ни. Да признаем бремето на греха и теготата в нашето сърце. Номер 2. Халелуя! Чуйте това. Просто сега ще преминем, че времето отиде натам, отиваме към заключение. Бог е един много практичен Бог и всичко, което е истински духовно, е истински практично приложимо в нашето ежедневие. Виждате ли грешката, която се допуска? В мигове, в които ставаме толкова духовни, прекарваме часове наред в молитва и в слово, и когато трябва да го живеем това нещо, тогава нямаме мъдростта как да го живеем на практика, как да прилагаме това, което сме приели в духа. Но Библията ни казва, че Бог е много практичен и всичко, което Той иска да направим, е да прилагаме Неговото Слово, да прилагаме Неговата любов, да прилагаме Неговото помазание в името на Исус. Ако истински сме водени от Святия Дух, ние сме склонни да бъдем и много практични, понеже говорим за бреме и проблеми с греха и за практични действия. Първата ни стъпка трябва да бъде да се изправим пред факта, че имаме проблем. Виждате ли това в един смисъл? Виждам го сега, благодаря Святия Дух. Изисква се смирение. Защото ако погледнем двама велики хора в Библията, единият цар Саул, велик човек, другият цар Давид, каква беше разликата между двамата? И двамата са богоизбрани. И двамата бяха помазани за царе. Каква беше разликата? Единият не прие да се покая. Единият заключи сърцето си. А цар Давид каза: така е. Когато пророк Натан го изобличи, му каза: ти си този човек, който извърши това прелюбодейство. Давид каза: да. Падна по очи и започва да се покаява. Давид не скри грехът си и пред хората. Той се покая, имаше силата да се покая. Нека да го кажем това и за апостол Петър. За разлика от апостол Юда, който заключи сърцето си и беше поразен, беше опустошен. Апостол Петър се върна със сълзи на очи, поиска си прошка от всички апостоли и Бог го възстанови. Покаянието, скъпоценни. Покаянието. Искреното покаяние е нещото, което възстановява. Нещото, което ни връща обратно на мястото си. Дявол ще дойде, ще те атакува, ще кажа: не, ако разкриеш нещото, ако застанеш в покаяние, всички ще те обвинят и хората повече няма да те почитат. Не е така. Това са лъжи и измамите на врага. Истинското покаяние, вижте сърцето на Давид. Давид застана и започна да се покая. Защо? Сега ще видим какво се случи в неговия живот. Халелуя! Исаия 53:6 казва: всички ние се заблудихме, както овце. Отбихме се всеки по своя път и Господ възложи на него беззаконието на всички ни. Първата стъпка е да се покаем, защото Исус взе беззаконието ни и го прикова на кръста. И всеки път, когато се покаем, Неговата кръв ни умива. Неговата благодат ни възстановява. Благословен да бъде Господ. Халелуя! Халелуя! Номер 3. Грехът представлява неуспех да живеем според намеренията, волята и Словото на Бога. Грехът представлява неуспех да живеем според намеренията, волята и Словото на Бог. И неуспех да изпълним целта, за която сме създадени.
Ако има нещо, което е останало в живота ни, нещо, за което не сме се покаяли, нещо, което е скрито там, това ще провали съдбата ни. Това няма да ни остави да влезем в обещанията и няма да ни даде да наследим наследството си. Всичко, което ни принадлежи от Господа, ще бъде блокирано. За какво говорим? За взаимоотношения. Толкова много християни стоят в болести, в немощ, поради непростителност. Това е грях. Поради бунт, поради непокорство. В името на Исус. Халелуя! Говорим за сърцевината на греха. Неуспехът да живеем според законите на Бога. Бог ни е сътворил по Негов образ и подобие. И привилегия да живеем съдбата си от Него. Да живеем за Божия слава. Но когато живеем в грях обаче, ние ограбваме Бог от славата Му. Защото не сме това, за което сме родени. Готови ли сте за това, което ще кажа? Когато християнин живее в грях, той е вързан. И прави неща, които не са угодни на Бога, а са угодни на някой друг. Нека всеки да си направи заключението. Халелуя! Не може да се извиняваме с думите. Всички се грешават. Днес е модерно, казва, всички играят, всички пият алкохол, всички се напиват, всички правят всичко. Защо да не го направя и аз? Защото, ето го отговора. Номер 4. Епикризата на греха е ясна. Страстта зачева, ражда грях, а грехът, като се развие, напълно ражда смърт. Ражда немощ, ражда болести. И това са болести, които не могат да бъдат излекувани. Доктора не може да ти помогне. Лекарствата не могат да ти помогнат. Години наред се бориш. Правиш неща и го казвам с състрадание и любов и загриженост. Защото има само едно нещо. Има само едно бреме, което трябва да разкриеш пред Господа. И да възстановиш своята праведност. За да можеш да бъдеш изцерен. В мига, в който заключиш сърцето си в непростителност. Да, Святи Дух. Ти се самодисквалифицираш от Божията благодат и милост. И кръста вече няма сила в живота ти. Кръста стои и чака. Божията милост стои и чака. Да вземеш решение. Да простиш. Това е покорство и вяра, която угажда на Господа. Да вземеш решение да кажеш: Господи, прощавам и благославям, така както Ти си ми простил на мен. И тогава идва освобождението, идва изцелението, идва възстановяването. Коя е думата? Думата е праведност. Тогава праведния живее чрез вяра. Благодаря Ти, Господи, за Твоята благодат. Защото, чуйте го отново, епикризата на греха е ясна. Страстта зачева и ражда грях. Грехът се развива и ражда смърт. И номер 5, последно, бързам, Святи Дух. И номер 5. Ето така искам да започна заключението и да сложа финала. Пред всеки един, Господа и благослови. Святия Дух ни предизвиква, искам да бъда внимателен, защото това не е просто нещо, което да изговориш. Изисква се покорство, изисква се да бъдеш покорен на Святия Дух, докато говориш. И Святия Дух говори на Божия народ и на църква Ветил. На всеки, който е част от църквата. Святия Дух говори на Божия народ в България и навсякъде по света. И казва: освободи се от това тежко бреме, чрез Божията милост, прошка и благодат, и възстанови своята праведност. Когато възстановим нашата праведност, в живота ни няма да има немощ, защото ние сме изкупени от проклятието на закона. Ние сме изкупени от бедност. Бедността е проклятие. Ние сме изкупени от болести. Болестите са проклятие. Не може Божия народ да живее едновременно за Божия слава и същевременно в грях, в проклятие, в немощ. Не може. Господ говори на църквата си днес. И нека за миг да се смирим на фона на всички лозунги, транспаранти, на видения, ръкопляскания и шум. За миг да се смирим. Защото миналата година Господ ни даде 4 думи. Когато хванах вратата на офиса, да тръгна към църквата. Имаше толкова много картини, толкова много видения. Каза: Господи, помогни ми. И Бог ми даде 4 думи. Първата от тях е смирение. Това е толкова дълбоко, че трябва време да стоиш и да го изучаваш.
смирение. Не бързай. Положи здрава основа. Необходимо е време. Необходимо е време, скъпоценни. И Господ призовава сърцето на всеки един от нас. Благодаря ти, Святи Дух. Да затворим очи, да отидем при Него, да изповядаме греха. Да му кажем всичко, което стои в сърцето ни, като вина, като тежина, като бреме. Кажи му. Защото повечето християни казват, аз нямам сила да простя. Други казват, аз нямам сила да простя. Виждате ли, хората искат със собствена сила. Разбира се, че нямаш сила да простиш. Разбира се, че нямаш сила да живееш с вяра. Ние нямаме такава сила по-човешки сами по себе си. Но когато отидем при Него и му кажем, Господи, помогни ми. Аз се покаявам. Вземи този товар, това бреме и ми дай сила, нека дойде благодат. Ето я благодата вече. Благодата не е покривало. Благодата е сила, която ни освобождава. Сила, която ни изцерява. Разбирате ли? Благословен да бъде Господ. Халелуя! И ето го. Епикризата на греха казва смърт. Но Божията благодат и праведност казват живот. Живот в името на Исус от Назарет. Халелуя! Притчи 28:13. Който крие престъпленията си, няма да успее. А който ги изповядва и оставя, ще намери милост. Блажен он е човек, който се бои винаги. А който закоравява сърцето си, ще падне в бедствие, скъпоценни. Закоравяването на сърцето е пагубно. Който крие грехът си, няма да успее. Блажен онзи човек, който има меко сърце. Сърце, което се покаява бързо. Сърце, което прощава бързо. Сърце, което обича. Сърце, което се покорява на Господа. Това е сърце, което живее в праведност в името на Исус. Халелуя! Така че практично, следователно, грях, това е тежкият товар, който може да ни лиши от наследството ни. Обещано ни от Господа. Да, трябва да признаем грехът си пред Бог и да го оставим. И Бог ни обещава милост, ако изпълним две условия. Първо, да изповядаме греха и второ, да се отречем от него. Знаете ли какво означава да се отречем от греха? Да се отречеш от греха означава да се обърнеш, да го оставиш там на място и да си тръгнеш, обръщайки гръб на това нещо, на този грях. Давид казва, когато мълчах за грехът си, здравето ми започва да се разрушава. Живота ми започва да се разрушава. Взаимоотношенията ми. В един момент Давид остана сам. Болен, отхвърлен, наистина болен. Даже в 31 псалом, ако го прочетете, 31 псалом, там се разказва подробно какво се случваше в тялото му, с костите му, с кожата му, с лицето му. Но когато призна грехът си пред тебе, казва той, твоята благодат дойде и ме освободи и ме изцели. Виждате ли? Тук нека да заключим така. Грехът има своите последствия. Да, ние се покаяваме, но има последствия. Неща се случват. Грехът е като черно семе, което като бъде посято, след това се раждат неща. Неща, които не са приятни. Но, за да възстановим нашата праведност, за да възстановим живота си, за да възстановим наследството си, за да възстановим здравето си, за да възстановим взаимоотношенията си, за да възстановим съдбите си, трябва да се покаем. Да отидем при Господа с искрено сърце и да му кажем, татко, прости ни. Прости ни за вината, за греха. Прости ни за това, че се възгордяхме, отидохме да живеем в бунт и в непокорство. Прости ни за моментите, в които се включвахме сърцето си в непростителност. Прости ни, че избрахме да не се покорим на Словото Ти. Прости ни. И нека Твоята благодат възстанови живота ни. И нека Твоята благодат възстанови сърцето ни и съдбата ни. В името на Исус от Назарет. Благодаря Ти, Святи Дух. Халелуя. Моля се, татко, благославям всеки живот, всяка съдба. И ще го кажа така, с помазанието на Святия Дух. Възстанови своята праведност и започни да живееш отново в победата на Твоя Господ. В пълна победа. И всичко, което Исус плати на кръста, ще бъде Твое.
благословение. В името на Исус казваме заедно. Амин. Господ да ви благослови. Тази неделя продължаваме, така че бъдете с нас. Ще бъде славно. Ще бъде за благословение. Чао! Бог да бъде с вас. Амен.